Здравейте, приятели, почвам с насъстоя на битките. Ето да обяснява. Не, чакай, първо обясни. Така, черни ленти на числата. Да, аз виждам. После скачаш от него и веднага е по такива крачки да правиш. Да. Нагоре, надолу. Да. И той пише там чаще на една стрелкучка, вземаш една пълна и ги слагаш в това вътре, без да го повдигаш. Без да го повдигаш. Добре, ето да снимаш. Можеш всичко да правиш без да повдигаш. Така, хора, сега да я видим как ще се справи. Виждам черна лента. И чак на 6, на 9. И ти не съм виждал. Никъде. Той ще казва не може. Не може. Добре. Тук. Да вървя по това. Да, 3 крачки или 2, колкото че е голям крако. Добре. Директно скачам тук. Да. В коша запрени. Така както... Така. И сега такива крачки, хора. Крачки. Чашките. Една пълна или всичките да ги вземем? Една по една. Ужасно. И да се връщаш по същите ленти. Сега да се трябва да направят и не чуете пъти. Как да скочва? Вътре ли казвам? Да. Без да го повдигаш. Без да го повдигам, ама... И ми хората така че се разсърдят. Ще... Че го повдигна. Ми хора, ако може... Не може. Съвсем малко да повдигаш. Ако искаш е така и да го вкарам. Не. Така ще правя. Няма да... Някак се отгоре. Някак как може. Как може ли да ми така. дребна чаша? Става ли? Да се дадат без да съм ровна. Да. Добре. Става както се Така реши. честно ли? Не. Как се е честно? Хора ужасно. Мръна се. Или сега докато съм нагласитава и сега снимам как. Еми. Не трябва ли тук да стъпвам? Да. Този път мръни. Ами ще не Да. Заради чашката. Леко. Леко едно заради чашката. Ще ти направя още по-трудни крачки и още повече ще се кручиш и такова. Даже и като идем вътре ще имаш още едно наказание. Майко, не може наказание. Хода 5 наказания. Топ. Топ 5 наказания. Чашките. Ще имаш много наказания. Не само чести. Хора, гледайте я. Ще направя... Това ли е зигзага? Да, това ми зигзага. Сина има. Хода, че вървеш на зигзаг. Малко аз прескочих една лента, ма чух. Прискочила си лента веднага. Още един път ще ги задържиш като свършиш. 5 пъти като свършиш битката. Даже и 6-7. Ай, за 5 пъти. Не е бързо, бавничко. Бавно. Още 8 пъти. Вътката е честно. Хайде.
4 минути го правиш това. 5 минути. 5 минути и няколко секунди. Сега ще има част 2 с битки.